Когато Слави прави видео за канибали. Здравейте, приятели! Вие сте с Слави да клашат. Така, искам да ви кажа, че това е къщата на канибал. Имах предвид на някаква стара къща. Вижте сега. Висяли телата. Тоест имах предвид, са висяли купички. Елате с мен. Казвам Стивка, бягай тук. Всички са си слагали краката. Тук са краката. Имах пред главите, де. Тук ръцете, тук пръщетата и така нататък. Ето едно краката ли си снимате? Снимайте ми Така, Алекс. Операторът. Всички обичат спагети и нудли. Те тук канибалите са правили кожата, ето така са я разтваряли и са я правили на тънки нишки. Това са били техните спагети. Както виждате, са имали и чували от човешки пух. Бръснат се и си ги събират. Даже са правили и черджета от това. Извете, продължаваме. Това тук, както виждате, са се правили хлябове или тухли, защото малко на това прилича. Тук са били всичките съдове, в които канибалите са си слагали храната, а пък това е хляб с брашно от стрити човешки кости и отгоре намазано с едно черво за бон апетит. Ето го червото е тук от него. Беги, има експедиция. Стая за 10. Това не знам какво е, приятели. Но, като гледам това, са, както ви казах по-рано, от човешка кост, от човешки косми, черджета. Там са, както ви казах, така любимите им хлебчета. Тук още съдове, тук може би са пикали, съжалявам, че го казвам. Там може би са спали. Не бе, тук са пикали. А пък в големия кос. Видите тела. Тази пръчка, както виждате, е сложена в някакво нещо. Тук отдолу се мелят човешките кости, за да стане добро брашното. Колкото по-добре са смеляли, толкова по-хубаво е самото брашно. Там, както виждате, има някакъв кош. Не знам за какво е, сигурно за тебе краса. А пък този големия кош е за да слагат големи хора вътре. Цели. Ако искат да ги ядат целите. Това беше за днес, приятели, от мен. Аз съм Слави. Купете си книгите ми, спонсорирайте ми, странете член. Искам да изкарвам пари някакви. Чао!